Здравейте хора, аз съм Капитан България и в този клип ще направя един Redstone урок как да си направите капан. Като за начало нарежете с 3 пистона така, копайте си една дупка, доста дълбока. Да, е така. Да, толкова е достатъчно. Всъщност тези пистони трябва да са с едно блокче назад. И нареждате дърт. Задължително трябва да ви дъртата. Шегувам се. Пускам някакви такова тъпи шегички. Опа, редстоун торчове. Забравях да ви кажа. Така, редстоун торчове. Оп. Готово. Ето. Тук показвам да видите. И от другата страна ще го направя по-бавно да го видите. Ето 3 купчета. На 3 купчета по един редстоун торч. И отгоре пръст върху редстоун торчовете. Слагате редстоун торчове пак и готово. Отзади слагате репитъри и не ги барате задължително. Така. Какво правим? Нареждаме така редстоун. Така. Мисля, че тук. Да, точно тук. Сега. Ей тъй ви трябва, за да отива сигнала към това. Към купчето грас. Ето, редстоунче, така. Оп. Не е задължително да е също. Даже ето мога да се го скъся. Готово. Да. И тук е разликата. Оп, не така. Дърт слагам, вие ако направите подобна грешка, слагайте се град. Слагате ръчките отдолу, слагате такъв материал, от какъвто ще ви е капана и кабан. Ето, примерно, вашия приятел се забътва и мага копле, тук заклещи се в една дупка, а отдолу ще го напълните слава. Ето, даже сега ще го закрия. Не е задължително е да е като моя, само трябва да ви работи капана, това помнете. Системата ви е същата, закриването, начина по който се закривате е ваш. Оп. Ха, надхитрихте. Добре. Оп. Найс. Така. Тук. Между другото, там точно може да не слагате, но аз слагам, защото просто така знам системата и да не се бъгне нещо. Знаете, колко пъти беше там да мериш? 3 пъти режим мери, 1 път режим. Да, точно така. Това е това. Това ви е капан.
Примерно вашия приятел в сървъра се запъти. О, но яко тук. О! Вие си го закриете както искате. Ето, даже лава ще сложа вътре. Да не забравя. Да, сложихме лава. Добре. Това е. Или всъщност, тук ще го закрия, да има какво правим видеото. Иначе аз мога да не го закрия, но като първо видео ще гледам да ми някакво такова по-дълго. И между другото, онова интро, което го сложих, няма да съм с него, понеже един приятел прави, да го кажа, хубави анимации с майн аниматора и добре му се получават. Гледай, че тук да няма симетрия. Да. Гледай, че няма симетрия. Ето, сега да стане малко по-реалистично. Ще вземем Бон Мил, само да го видя. Ето го Бон Мила. Почвате да засаждате с Бон Мил. Така, тук цветенца. Висока града на 1.7.2 съм. Коли не на 1.7.2, да знам. Антон от нашия клас, понеже не играе в Майнкрафт. Тук дравче да си засадите задължително, за да е... Задължително, да. Обърках сам. Дравче да засадите да ви се получи хубаво. Демик да изглежда, че се има някаква. Значи вашия приятел да не знае, че има капана, вие да знаете. Това е целта. Да го троне максимално, колкото се може. Даже тук още едно дърво ще сложим. Не тук, а тук. Още едно. Майка ти... Насралото. Оп, даже се гличнах малко. Да, това е вашия капан. Това. Да, това е капана. Благодаря, че гледахте. Един момент. Благодаря, че гледахте. Дайте сабскрайбове. Гледайте ми клиповете. И... Гледайте ми клиповете и... Искам да направя нещо, ами. Гледайте ми клиповете и чао!